Айде, давай. Айде да видим. Какво помниш? Какво помня, да. Сега надясно беше. Надясно, да. Добре. Добре. Айде Няма да направо. ме прикарваш през пешеходни пътеки. И ще ме прикарваш много. Навсякъде. О, не. Да не минаваме, защото... На всяко кръстовище, продължението на тротуара, така или иначе е пешеходна пътека. Ние минаваме през стотици кръстовища, докато караме. Ужас. Айде да видим. Наляво на кръстовището. Добре. Наляво. Точно така да покажем на всички, че ще се биваме. Леко се подаваме, Боби. Лекичко, за да видим дали идват коли. Така. На широкото ще се Широко е, да, широко е. На широкото ще се разминем. При малко, за да поизчакаме. Дай още една педя напред, така. Добре. Сега като мине черния, айде сега продължаваме. Ти си на първа, но се изтигли по-вляво от сивия. Ей, това е. Затова спряхме, да. Защото сивия ни пречи. Да разминеме, да. Ако няма да мърдаш от сивия, няма смисъл да спираш. Давай напред. Добре. Така, Росен, ние досваме, така че... Първо пътно трябва да е спокойно. Да. Аз ти казвам преди една седмица, понеже с Кости имам проблем, знаеш, тротуарите бяха парзалка просто. Да. Все пак, за да дойда шофирам, трябва да дойда до тук. Да. Наляво на кръстовище. Окей. Той завива и ние също след него. Подай се леко напред. Да видим какво става. Така. Изчакай автобусчето. Виж какъв голям автобус идва. Голям е. Няма как. Ще трябва да го изчакам. За него има някакво и после вече мога да пусна. Добре, но леко и спокойно. Да, не. Още. Не. Върти воланчето. Да, виждам сега, вече мога. Върти волана. Айде покрай автобуса. Да. Айде гъщица. Спри го този ляв мигач. Айде карай. Втора. И гледай да не отиваш на срещното. Газ. На светофара надясно ще завием. По пешеходните пътеки многото. По многото, да. Отказва не съм ги плащила. Да. Крайно време. Да потичат малко. По-далечко от тази кола, като я минеш, айде сега се въде. Това още така смегач. Хубаво застани в лентата в средата. Така. Съединител, спирачка. Леко, нежно. Нежно с спирачката, без такива удари. Тък. Леко и нежно с спирачката. Няма да бързаш. Добре. И като тръгваме, няма да бързаш. Да. Айде, първа. Спокойно тръгваме, без да гасиш колата на полусъединител. Добре, точно така. Айде, Слава Богу, никой няма. Няма. Слава Богу, късмет. Слава Богу, няма никой. Айде, карай. Боби, давай по-бързичко, че караш в
лявата лента, а пък си на първа и не даваш и газ. На задните коли виж в огледалото. Завоя трябва да го вземеш по краткия път за краткото време в дясната лента и после да я смениш с лявата, за да могат другите по-бързите да си карат по-далеч от този. Внимавай за пешеходци. Няма. Няма как да разбереш. Искам да какво... намаляш. Ето сега виждаш, че няма. Разбираш ли? Това не можах да те науча, виж толкова време. Не, това. Ти казваш няма. Не те притесняват паркиралите, които ограничават видимостта. Разбираш ли? Зад паркиралите там в лявата част не се вижда дали има, дали няма. Ти казваш няма. Няма. В нашата лента няма. Ама те са 4 ленти. Верно, 4 ленти са. 4 са. На светофара надясно ще завия. Не, добър. Игач, местим се в лентата. Затова ти казвам толкова отдалеч, за да мога да действаш по-отдалечко. И спираме плавно и нежно, без да удръж спирачката с сила. Много нежно, съединителя до край побег. Чудесно. Това е друго вече. Така. Готово. Така вече съм по-съгласен с спирането. Еми, по-леко се. Някак се да се съобщава в София и по телевизия, мен ако взема книжка и стана шофьор, примерно, ако до толкова карам, пешеходци да нямат в улиците, да ги информираме предварително, че може. Примерно, ако от 2 до 4 съм решила да карам, от 2 до 4 никой да не пресича. Да не пресича никой, защото не се знае какво ще стане. Така де. Съединител, първа. Хайде на полусъединител, хубаво тръгване. Искаш пак? Хайде. Не спирачката, обаче тя не мога да тръгне с спирачка. Виж, че можеш. Спокойно завойче. До бус лентата, нали? Има бус лента. Боби, ще спираме, бе? Добре. Нали? Да, червено е. Искам да гледаш много напред. Спокойно. Освен светофара, гледаме предната кола. Спокойно тръгване, без да гасиш. Чудесно. Айде. Добре. Да правим място на автобуса. Да. По-широк ли от бус лентата? Има някой. Много са тесни, гледай на ръба. Да, самите бусени са тесни. Ще си ударим огледалата. И сега вече може да се изтеглиш така малко по-насам, да може пък червения да ти давай. Виж как залиташ. Внимавай, не гледай надолу. Гледай напред. Махни газта, Боби. Дай десен мигач. Пристрояваме се една лента вдясно. Да не се блъснеш в автобуса вече. Изчакай го търпеливо хубаво. Направо сме. Спираме там. Добре. Двата педала. Нежно с спирачката. Така. Горе-долу при положение, че от толкова време не съм карала. Горе-долу не е абсолютно. Бива, викаш. Да, ти ще кажеш, аз... Не е хептено за така поне си мисля. Добре, първа. Айде, спокойно тръгваме.
Нищо. Айде, гъщица. Да не кажа за какво ти е. Айде. Айде, карай. Виж какво става? Да. Всеки от дясно, от ляво, от всеки от където иска от там. Ай, ляв мигач сега. С този твоят десен мигач объркахме всички, че ходим някъде в дясно. Какво ти беше този десен мигач? Айде сега десен мигач се върни и като се върнеш го спри. Едно изпреварване стана отляво, от дясно, от всякъде, 3 коли и един автобус. Нетърпеливци тръгнаха да изпреварват от всякъде. Детенството да не се плаши много. Това спи. Добре. Спираме? Да, няма как. Нежно с спирачката. Айде. Не може на втора да потеглиш. Айде. Иначе хвана хубава лоста, защо се отказа да го местиш? Втора. Иначе инстинктивно натисна се един тя лоста, пък не го мърдаш лоста. Трябва да го смениш на втора, не можеш да потеглиш. Тук няма сега локва, няма как да ги пръскам. Няма локва. Няма език. Надясно на светофара. На многото пешеходни пътеки. Ужас. Боби, навсякъде има пешеходни пътеки. Няма да ги строят заради мене. Не сме в града. Така е. На извънградско няма да има. Ясно. Да. Така с по-голям радиус. Лекичко сега. Лекичко ми карат. Познаеш, що не карат. Няма, никой не пресича. Не знам защо. Сега за теб няма, за тях може да е имало. За тях може да е имало. Смени си предавките. За тях може да е имало, така е. Виждаш ли белия, какво ще прави? Да, ще завива. Добре. Ще го изчакам да зави, тогава ще. Добре. Знаците виждаш ли? Виждам 30, да. С 30 съм. Добре. Не съм с повече. Сега 40 мога да засиля. Не може. Даже ще трябва да спирам, май. И пешеход има и то много, не. Не. Ако нямаше пешеход, ще ли да минеш? На червено не. Пак нямаше да мине и на червено. Не може да мина на червено. Добре. Това те питам дали виждаш светофара. Не мога, не. Дай първа. Айде, карай. Точно така. Айде, втора. Кнопка махни гъста. Не искам аз да ти казвам преди всяка пътека да махаш гъста. Ау. Не. Ама да. Това ти казвам, преди да съм я видял още, очаквам да дойде. Ето да. Не изненада пешеходец на пешеходна пътека. Мина си жената. Да, то имаше коли, аз не я виждах. Разбира се, Боби, затова искам да махнеш гъста, защото не виждаш. Ти ако виждаш, че няма никой, няма да ти казвам. Виждам, че няма никой, няма да махам гъста. Няма да ти казвам да махаш гъста. Ще дам 50. Спираме. Да. Много късно спираш. Много късно. Трябва по-отрано да почваш, по-леко да става, по-нежно. Айде първа. Ако беше намалила достатъчно рано, можеше да минем без да спираме тук, разбираш ли ми мисълта? Айде втора. То е червено, ти даваш газ до последно, стигаш тук, спираш, айде пак първа, айде пак тръгваме. Ако намалиш достатъчно рано, ще си продължим без да спираме. Ясно.
Сега да се претроявам ли? Не, стой си в тази лента, Добре. направо продължаваме. Зеленото свети много отдавна, най-нормалното нещо е да светне жълто в момента. Ами не светва. Като Тогава дай газ. карат, не даваш газ, бавно и спокойно. Добре. Бавно и спокойно. Бавно и спокойно. Така. Това е. Но не, ако ти светне и ти да кажеш, аз не мога да спра. И карай така, че да може да спреш. Не бързай. Не бързай. Добре. Не бързай. За никъде не бързам. Не бързай. Ако. Да. Намали сега, там долу става нищо. Да. Само ми липсва и... Съединител, спирачка леко. Това е. Аз както ги виждам от 100 км, искам и ти да ги виждаш и не в последния момент Опела като спре пред теб и ти тогава да разбереш, че нещо става. Взели са някаква кола. Не е нашата. Той път си пък където му падне и няма да стане така. Ляв мигач и чакаш. И сега, това е десен мигач. Да. Ляв мигач и заобикаляме препятствието. Разбираш ли? Да. Ти пускаш десен, че паркира. Да. Сега, че чакам при срещна. Да, не е нашата. Нашата движение е трудно ще да трудно ще вземаш. Сега не можеш така да си почуваш. Не си съединителя. Да. Не можеш да си почуваш на първа с махни кръка от гъста. Боби, махни кръка десни от гъста. Върка педалите, бе, Боби. Да, обърках ги. То е нещо... Паяка. Ма нещо на... Тръгва електрiko. Тези. Добре. Изчакай сега. Чакай се. Но пък насрещните не спират. Айде, лекичко. Айде, давай. Мисля, че ще го правя. Айде, втората. Андия. Виждаш ли? Не виждаш. Не. Не виждаш. Това е много лошо, че не виждаш. За да видиш, трябва да гледаш. А ти гледаш завоя. Да, гледам, наистина. Само завоя гледах. Всичко друго, но не и пешеходците. Виждам, аз виждам какво гледаш. Това е лошото. Давай. Маркирана хубаво, светфар, мига. Изобщо не те притеснява. Това ти е основната гледка, както преди, така и сега. Не те блазне така пешеходците да внимаваш. Хич даже. Айде, давай. Тебе те интересува да вземеш завоя. Това е само на писта се кара така, как ще вземем завоя. Ама тук преди завоя има втора, няма пешеходни пътеки, да. Там няма пешеходни пътеки. Там много се моли. Преди завоя, след завоя, пътни пътеки. Тук маркирани, светофарна уредба, знаци, маркировка, красота. Пешеходеца на средата на пътеката. Ти не го виждаш. Това не е. Той ще чака от второстепенна улица, така че не ще чака, трябва да чака. Дали ще чака, никой... се знае дали ще чака. Така че няма да даваш така смело газ и да кажеш, той ще чака. Как разбра, чака? Добре, трябва да чака така. Ама като се блъсне вече и аз мисля главата, знаеш колко какво е. Преди 50 съм моторите, учих там курсове. И пак и сега като решавам листовки, знам който трябва да дължа да чака. Ама да, чака. Добре. Тя е пешеходка, казва, тая кола трябва да спре да пусне, ама такъв като тебе, като не ги пусне. Разбираш ли какво? Капка. Който пратен завой, пропуска насрещно движещите се автомобили. И той е пешеходец, бавно върви. Те ме притесниха тия колиота, които идват. Как не? Не те ли е страшно с тях? Аз видях, че ги видях, защото аз си гледам погледа, постоянно знам къде гледаш. И видях, че ги видя и спря да ги гледаш и тръгна да си мислиш пак за твой завой. Ама има и други на пътя, освен нас, бе, Боби.
И ти трябва сега... Трябва да се притесниш. Той пешеходът се скучва сега. Какво има на пешеходката скучи? Скучва ми. Какво ни хареса? Не, че пресича. Пешеход се пресича. Добре, бой ти шофьор, ще не си шофьор. Ти как ходиш до магазина, бе? Не пресичаш ли пешеходни пътеки? Пресичам и аз. Тогава какво? Да си всички концерт. Не ви, нали, човек е шофьор. Давай, гаш, сберете. Добре. Кога можеш? Да. Кога стния? Сто ми гача. Защо не карат тия? Има нещо. Има нещо, което им пречи. Има нещо, което им пречи. Да продължат. Боби, ползвай пътя, ще се отдъвната пред. Стариш. Боби, по-дарите, най-сния. Другите 5. Готова среда сега. Най-лесно. Красота. Айде първо. Може да се тръгва да предавка, освен на път, знаеш. Ще те прехвърля на автоматика. Не, няма. Сега ще знам. Сега по-далече от този скъпи автомобил. Не те ли е страх, бе? Айде втора. Това спиране не ти трябва сега. Защо спряхме? Да тръгне колата, натисни съединителя, дай на първа. Това преди малко те ти казах, за добре вече няма. И сега искаш да биеш човека демонстративно, умишлено. Защо сега него? Защо? Наляво. Да. Втора. Не, махни спирачката. Камо, почна да се кажеш вече. Да, не съм се обърках. Тук също се бъркаш, аз ще те спра. Дишай с пъти си малко, защото тотално последните 2-3 тотално бъркаш. Да, вече. Тотално. Караме пено пешко, нищо не отраждаш. Те боби, защо не ще? Виж как си черви. Пешеходеца, първо без причина на средата на пътя. Спряхме движението, ти спря и чакаш, нищо не чакаме. Да тръгнем първа. Тук после хорец тръгна, момчето ти дава към него. Кой какво направиш? Чак насрещно движите се, които карат на бол или от надясно. Така, не движи, просто да я движим. Айде, че спира ги светофреща, пусни съединителя и... Аз спре, забави ли? Не, отдавна не съм. Те са ти спокойно. Махни гъста, къде гъста. Песно си. Добре. Ясно защо. Да. И няма, сега вече мога пак. Можеш, ама леко, виж колко е разбито. Разбито е, да, е долу. Що ти е комфортно? Знаме. Тук е наистина разбито. Айде се вдясно, не? Добре. Ето виждаш лайта. Какво ме ще? Десно. Това ме котира. Тук си наляво. И други пър, не само. Други чака, премисли. Няма. Това е детето. Казах, че се строеше на това и вървил според пътя. Още от предвид, че тенцъл беше ще взе долу. А не да се... На Боби гъста. На къде? Право. Стой редатни газ. Колата се движи, за да не познаеш.
Махни газта. Леко спираме. Леко. Не гледай надолу, гледай пътя и леко спираме. Седите ли го на всичка си спирачка? Махни спирачка само. Се така по един. Това е здраво. Ще спира 20 метра от предната кола. Това е мярка. И спира, трябва да е мярка. Плавно, леко газта, но леко да мярка. Да спре колата някъде. Направо сме, давай. Върни газта. Не гледаш това напред. Поглед над това, което става отпред. Не искам главната не е да дава си да движиш тази, просто да се премести. Физически тази кола от тук от края на булеварда. Просто ще я преместим. Виж как караш тия киреви. Махни газта, гледай в огледало. Така ляво, дясно да караш. Ти караш малко ляво, после дясно, после ляво, ще огледалата, а ти отзад какво да правим? Дай сега ляво снега. Първа. Така. Сега като тръгнеш, бам с черния Мерцедес. Виждаш ли го? Аз те спирам, Боби. Тия коли виждаш ли, които си дадат в огледалото? Махни десния крак от този огледал. Така. Дръж сега седнича спирачка, аз те спирам. Гледай в огледалото, не ти трябва лоста. Виждаш ли вече, че няма коли? Да. Айде сега тръгни. Това искам да направиш. Да спреш да изчакаш тия 20 коли, ти искаш да се удариш с тях. Ако те пусна да тръгнеш, да удариш с тях. Ти гледаш в огледалото и пак даваш газ и тръгваш. И даваш газ. Аз те спирам. Втора. И сега, като те ленти, или дясната, или лявата. Ние с тебе избираме винаги дясната. Ела в дясната. А не като преди малко към кофите, после се връщаш, тръгваш без бегачи, без скоростта ти е свръхвисока. Право ще. Добре. Че да спира отдале много гъмко и да става много рязко спирането. Почваш по-рано спирането, като виж, че махаш газта по-рано. Почваш леко да убиваш скоростта. Става спирането много плавно, меко, комфортно. На светофара налево завиваме. Добре. Това е дясно. О, Боже. Супер си. Какво мислиш? После действаш. Объркай дясно ляво. Дясно и ляво, честно казано. Съжалявам. Боби, на жълт сигнал още се дава първа, това е трета. Айде, за да мога на зелено да тръгнеш. Втора. Не спира. Вау, чака. Има светофар, Боби. Не може. Спирачката. Махни спирачката. Махни всичко. Махни. Тук няма да завидят след малко. Как спря да се гледаш светофара и само завоя. Това е пак така. Ти караш като дори айде да не е за писта, но поне извънградско. Като извънградски шофьор само. Целиш асфалта общо взето. Това е извънградското, долу-горе това е карането. Като изключим изпреварванията, всичко друго е само да нацелиш асфалта. Ясно. Долу-горе като извънградски шофьор си. Първа,
Извън града може би ще се справиш без проблеми. Трябва да пробвам един път до Перник. Да, може. Ай така, те учил. Ето те учил да идваш. Седи втора, тук като смениш втора, трета, виж, той пердаш с 200. Няма кой да те чака да си влезеш там, па после се. Тук си карай, няма паркир, няма никой. Да. Сега защо даваш толкова газ? Още на 30 км, ти си почти на 50. Няма нужда да диваш 50. Още на 30 си дай трета, като искаш. Равен, хубав. Така е. Няма пешеход, няма паркирали коли. Няма, но има червен светофар. Има, да. Ако беше намалила достатъчно да не кара бързо, можеше да светне и да ниш без да спираш. Значи чудесна смяна на давките сега и втора. Не гледай надолу. Сега. Точно така. Добре, и тръгването добре. Това ми хареса. Да, просто пак ти казвам. Гледай само асфалта и предавките добре. Тук много ми първа, втора, трета, па втора, па първа, па добре. Ама пешеход всеки ще ги гледаш. Не гледаш пешеход, гледаш светофар, не гледаш другия, не почти нищо. Само гледаш да те вземем завоя, да. Аз затова ти казвам, че на извън града може би ще се справя, да. Ще бива, да. Да, може да отидем до Перник, да, защо не? Там няма пешеходци, да, няма светофари, няма нищо, само до пътя. Ако не правиш изпревар, няма да си много опасно там. Да, но тук съм. Тук си свръхопасна, ти си грешка след грешка, то е темно, това не е малко разсейва, просто се стимнеш. Не можах да те науча, не знам какво да караме вече. Не можах да те науча да гледаш пешеходците, не знам. Предумишлено убийство сега, колко да съм сгазила до сега. Ужас. Право предумишлено. Аз имам чувството, че ти ги целиш нарочно. Това е Боби. Спокой се. Бабо, айде. Ти като първо предавано наляво, после напред оставя. Трябва да не се направи като предавате. Спокойно. Ясно. се направи, не ти трябва лоста. Дръж педалите и не се засил завой. Добре. Преди завоя се намаля, за да успееш да вземеш завоя покрай бордюр без да се удариш. Погледна ли светва ли е зелено? Да, зелено. Добре. Така, ако видя, беше зелено. Да, зелено е. Той много дълго време ще бъде зелено. Просто беше. гледам да гледаш фара. Виж къде отиваш сега, че пука къде се носи. Не можеш да... Добре. Тия рисуват, какво се прави, Боби? Бедно съм нален. Няма под нас, пак ли ленцеш? Много дребно. И се нарев ти. От Ми ги даваш? Ми гледаш в оглед. Ляво. На къде? Добре. Това ляво е. Ако? Това е ляво. Вие сте се в лява? Да, ето ме. Сега трябва да чекаш на тези съм. Кой ти пука колко са? Дай първа. Колкото и да свара, ще ги спре в един момент. Давай напред, не се чака вътре в кръстовището, Боби. За пръв път ли го правим това нещо? Не. Поне за 40 път го правим. Всеки завой влизаме вътре в бъщето, съедини край спирачка. И не те интересуват колко са насреща, да се отваря го. Като спрат, те спряха и аз си... Айде. Има е трудното на това, да изчакаш 9 секунди. Това е ти завой. Да. Съедините го. После пак сме. Целиш го. Той на пътното ти даваш газ. Ужас. Да, това е много ужасно. Ужасно. Много опасно. Много опасно си. Опасно за пешеходците, наистина. Мен додарите може да кажа, най-малко пешеход, то наистина може би най-много радък. Разбирай, това са живи хора. Така е. Гледай се. Коно си е около бъщо. Тя се вика най-много отгоре. Дай събченци. Има ли обича? Защо аз сега как си дава газ? Ние спираме червен свет. Правим обратно. Ти тук се фъш, трудно ти даваш газ. Малко да спреш с тази газ. Много е опасно тази газ.
Насочвай се за обратен завой, не за БМВ-то, е така малко по-кратичък път. Спокойно бе, Боби, трябва да изчакаш същите коли, които и БМВ-то чака. Няма как да стане номера. Защо се мушкаш? Айде, без да се удържа в бутюра. Без да даваш газ. Ей, изправя. Айде, карай. Това е един ляв мигач и ги заобикаляш паркиралите, окей? Ти какво очакваш? Това е втора лента за задръстване. Не знам. Не се връщаш, докато не свършат паркиралите, Боби. Да. Сега можеш да се върнеш. Чудесно. Някакво пак пресича. Много бързо караш към паркиралата кола. Към паркиралата кола се насочваш много бързо. Виж такъв широк булевард. Пак си много близо. Средата карай. На светофара надясно. Не е така. Плавничко. Не да бърза, спокойно тръгваме. Не. Пускай леко. Чакай, че тук някакъв дядо му се кара. На таксито. Кога ще тръгнем, знаеш ли? Когато светне зелено за мен. Чудесно. Какво? Нищо. Ядосвам се. Понеже специалист. Сега аз не съм ли прав? Това е... Той ми вика, че нямам право тук да минавам. Това е велосипедна пътека. Тук да. Всичко. Там е пътеката пешеходната, тук е велолед. Аз нямам ли право да мина? Там имате. Имате. Чао. Боби, като на състезание тръгваш, бе, пиленце. Виж, че говорим с човека, ти нямаш търпение да дадеш газ, ще го смачкаме, бе. И даваш газ, аз те спирам, ти даваш газ. Човека ми говори през прозореца, ти нямаш търпение да тръгнем. Пак така, най-важното нещо за теб е да движим колата. А това е много голяма грешка. Човека пита за велоалията, не можах да му обясня. Ти даваш газ, не му наляво. Сега да се седя. Така, мога да се подступя. Боби, ползваме винаги най-дясната лента с тебе. Добре. Сети ли се, че е така? Да. Добре, така да бъде. Ало. Момче, какво става? Взе ли го? Браво, бе, ти си 6. Чакай сега, какво стана да вземем с тебе? Колко? 8 ли оста? Колко станаха? 8. 6, тъй ли? 6, значи са 6, смисъл 6 часа 3 виждания. Първа, 3, ама аз мога да те явя другата седмица, знаеш ли? Четвъртък, искаш ли? Да. Другия четвъртък, ако искаш да е.
25. То мисля, че има места. Ами ще вкараме 25, добре. 3 пъти ще караме, трябва да караме понеделник, вторник, сряда. Свободен. А ти къде си сега в момента? А, ти си се прибрал вече. Еми, не. Можеш да дойдеш, но за половин час можеш да стигнеш до тук. Ма чакай, той има... Аз ще ти измисля 3 дена. И ще ти пиша на Viber. Добре, пишете за 25 тогава, ще си взел. Да, ще ти пиша още утре или в неделя, ще ти кажа за колко часа, в кой ден. Добре, айде, чао. Така и с мотора бях, като я зелено, даже отдалеко като зелено, давам газ с всичка сила, да не изпусна зеленото. И като ти светне жълто-червено, какво правиш? И ако намалявам, вече спирам. Виж сега, пак отиваш към паркирането. Не виждаш ли, Боби, това на аварийни светли? Виждаш ли? Сега като си го казах, видя ли го? Да. Искам сама да го виждаш. Това искам да гледаш, не мога караш на изост, трябва да гледаш напред. Не, тук 2 метра пред капака, а 200 метра напред, 300 метра. Докъде ти виждат очите? Сега, виждаш ли тия червени светлини на тази сивата кола? Виждам, да. Това е с стоп светлини. Спира, да, стоп. Това трябва да спира, да. Намалят. Защо спират? 20 коли са. Червен светофар, затова спират. Разбираш ли? Надясно сега на светофара сме ние. Спокойно, без резки движения. Чудесно. Той няма да пръсче. Той няма да пръсче, докато не мине. Наляво на светофара. Той си мисли, че на човека се отказа. Спокойно. Няма. Мога да пръсча. Ало, здрасти, как си? Удобно. Имаш ли време? Че вчера много късно приключих аз. Веднага след 30-40 минути стигат ли ти? Добре, айде, ще чакам. Айде. Да, към 4. Ти когато дойдеш, аз ще изчакам. Добре, там 5-10 минути не е проблем. Добре, айде, чао. Боби, с тебе трябва да отидем някъде да караме на някаква писта трябва да пусна. Ще картинг да отидем да караме с тебе, да те пробвам. Пък не извън градско, може би. Там ще извън градско, наистина, аз другия път ще те изкарам извън града, да те видя аз някъде. Особено на магистрала, там сигурно. Там поне ти като се отпуснеш мани на магистрала, аз ако те кача, аз ме чувствам, ти ще дигнеш 200. Ще дигнеш, да. Ти ще дигнеш 200, колкото успее да дигне колата, толкова ще дигнеш. Виждам, че ти така караш. Ти караш да даваш газ, аз ако не ти кажа да... И виж, това трябва да го отработиш. Всеки път така правиш. Спираш, имаш инстинкта да смениш предавката, но не го правиш. Фащаш лоста, натискаш сединителя и не местиш предавката на първо. Тая газ не ти трябва за смяна на предавката. Няма да се напрягаш, когато сменеш. От първа на втора няма да се напрягаш, когато даваш така безконтролно газ и се хващаш за лоста, се едно ще го мърдаме с някаква сила. Той толкова лесно се мести този лост. Съвсем леко, без напрежение. Страхотно, иначе усещаш кога да сменяш. Само това като спираме, пак усещаш, то се вижда инстинкта ти, че натискаш правилно педалите, хващаш лоста, но не сменяш предавката, надясно. Не сменяш предавката. Защо го спираш? Отказваш ли се от завоя? Надясно. Лекичко. Така. Днеска може би няма да паркираме. Айде следващия път. Ще паркираме някъде. Паркирането не е голям проблем. Проблем са пешеходците. Те са най-големия проблем от всички. Между другото,
точно когато минат пешеходци, аз не успея да спра, те ме разсейват след това. След това, затова ми се разсейва вниманието, защото не съм успяла да им спра. Все пак малко или много си е напрежение. А някак си не гледам за пешеходци. Това е проблема. Това е, може би, най-големият ми проблем. Всичко друго може да гледам, за тях не гледам. Ама много голям проблем е. Както това е, аз това е най-страшното. Да, аз това се опитвам да ти втълпя. Сега колко много газ даш, все едно сме на състезание. Бе, тая жена не те ли притеснява, бе, Боби, бе? Току-що за това си говорим. Ти разбираш ли какво искам да ти кажа аз с тия пешеходци? Имам чувство, че нарочно го правиш. Не я видях, наистина не я видях, откровено. Ама ти няма как да я видиш, ако не я гледаш. И аз ако не гледам натам, аз няма да я видя, разбираш ли? Аз гледам натам, затова я виждам. Ти разбираш ли, че пешеходците се виждат, като гледаш към тях, към пешехода, а ти не гледаш там, да. Ти цялата си... Всичко да гледам, само не и. Цялото ти усилие, цялата енергия, ти я влагаш в това да се изстреляме от тук, зелено и все едно нищо не съществува за нас. Тая кола трябва да се придвижи. Съединител, спирачка. Ние една минута стоим на този червения свет. Като светне зелено, не на този, там където стояхме на червено. Там където, да. Светва зелено. Ти още като една минута преди да светне зелено, трябва да знаеш, че като светне за нас зелено, светва зелено за пешеходците, които пресичат дясно от теб. И трябва да ги потърсиш с поглед тези пешеходци, за да ги видиш. Ти ако не ги търсиш, случайно ако ги видиш пред капака... Ако случайно ги видиш пред капака вече, да. Няма такъв филм в ширенето. Наистина пред капака вече го ги видя, верно е. Безумие просто. Безумие, да, нямам думи. Да. Мога да вземам практически, само ако точно докато карам, нито един пешеходец не пресече. Никога няма да го вземеш. Трябва да е извън градско, да няма пешеходец, пак ти казвам. Само на извън градско мога да се справя там, евентуално. Да няма нито един да пресечеш. То ти разбираш ли, че ти караш втора. Виж сега, с някаква ярост караш в момента. Разбираш ли? Трябва да се отпуснеш малко по-лежерно. Малко по-бавничко. Трябва да... То се вижда, всеки изпитваш го вижда това, и никой да няма на пешеходната пътека, то се вижда, че ти не наблюдаваш пешеходната пътека, разбираш ли? То от хеликоптер се вижда това. Надясно на светофара. И аз ако съм на изпитващия, ще вкарам 10 пъти от там, докато има пешеходци. Докато има пешеходци, за да видим, че наистина няма да спреш. Да, че наистина. Махни тая газ сега. Газовоите се вземат без газ. Не може с тази газ. Бавничко. Ето тук бавничко. Ако изпитващия не реагира и бутна някой пешеходец, тогава той няма да ти позволи такова нещо. Няма да ти позволи изобщо. Такива експерименти никой не се прави. Чак такива, да. Никой няма да чака да удариш някой, тогава да те скъса. Чакай сега, ти почна наизуст да ги смениш. На 30 съм. На 33-та. Това е трета в момента. Добре. И сега? Сега карам. Караш, ама не се кара така. Виждаш ли? Като се носиш колелото в парка. Нещо пред тебе, хоп, ляво, дясно, ни мигачи, ни гледаш в огледалото. Разбираш? Нямаше зад мене. Да, бе, нямаш, толкова имаш, аз ще те спра. Да, погледнах, да. Добре. Още малко да ги поизплаща още малко. Искаш да ти тренираме и паркирането. Айде да видим и паркирането. Айде и там да видим какво ще ме изненадаш. Да, какво ще бъде? Не, ти до сега не ме изненадваш. Ти караш абсолютно в твоя стил, което не е добре. Аз искам да го променим колко време стана вече и не мога да го оправя това нещо. Иначе спиране, тръгване, добре, смяна предавки, долу-горе оправихме тия неща. Да, горе-долу по-късно ориентирано. Най-важната част остана, не можем да махнем, да му се не види. Натисни съединителя, сменяй предавката. Няма тук. Как да няма? Аз не мога тук да завия на трета с над 35 км в час. Разбираш ли? Ето, завоят става сега перфектен, благодарение на моята смяна на предавката. И не ме слушаш, аз ти казвам сменя предавката и ти кажеш няма. Как няма? Защо няма? Не можеш да вземеш завоя с над 35 км. С колко се движим? А завоя го взехме с 20. А с 35 няма да стане. Ама ти си на 35 и тя няма да намали, ако ти не намалиш. Сега какво иска пък това е? Не знам защо спря. Не спря. Може би има пред него. Съединител. Перфект.
През цялото време даваш газ, докато натискаш седнителя. Практика му отпусни се и смяната на предавките става спокойно. Не искам да натискаш гъста до край, когато натискаш седнителя. Гъста се пуска, когато натискаш седнителя и се подава, когато отпускаш седнителя. Казваш, няма да допусне изпитващия Наляво. да удари пешеходец. Абсолютно. Такова нещо чак няма да се случи. Абсурд. Ако го допусне, той носи отговорност. Да. Както аз сега в момента няма да допусна да се удариш с това, ще трябва да те спра, да ти сменя предавката да. и да те оставя да си завиеш. И това нещо сама трябва да го направиш. Спираш ли? Сама трябва да смениш предавката. Сама трябва да спреш. Да изчакаш на срещния и след това да завиеш. Така, сега. На къде? Трябва да кажем. Направо трябва да кажеш. Когато мълчим на изпита си, направо, нали? Ясно, да. Кой е с предимството, знаеш ли? Той не пресича и няма да пресича. Нямам предвид него. Автомобили, ако има. Автомобили, да. Ти съвсем изключи, че кръстовище с автомобили. Кръстовище, да. Чудесно. Надясно след червената кола. Окей. Надясно. Добре. Тук вече нямам видимост. Кой е с предимство, знаеш ли? Ами те са с предимство. Ама няма никой. Не мога да завия. Я погледнах първо. Този път наистина погледнах. Чудесно. Видях, че гледаш, видях, че няма никой. Ама как разбра път, че те са с предимство? Как определен кой е с предимство? Знаеш ли правилата? Сещаш ли се? Как беше? Не знам. Как беше? Сега не. Как не знаеш, бе? Май аз съм бях предимство. Май ти, Май май аз. Май ти или май те? Или те, или ти. Или Айде, аз. 100%, 50 на 50, да. 50 на 50 не съм. Това е въпрос. Шагото. Сега пак не знаеш. Напред. Напред. Следващата. След паркировата дясно. И пак ще отидем до там след малко да те... Да, не съм спомнял кой пак беше с предимство. Дали аз бях или те бяхте тук на този завой. Надясно. Ти няма как наизуст да ги помниш завой, всеки завой. Не, Си има правила. Да, има две правила, бе. Или кръстовището е регулирано със светофар, зеленото е пред червеното, или е регулирано с знаци. Да. Червените знаци чакат, жълтият минава. Или е нерегулирано, без знаци. И тогава има правила. Да. Това какво кръстовище беше? Сещаш ли се? Което минахме. Нерегулирано. Нерегулирано кръстовище, кое е с предимство? Сега. Като няма знаци, кое е с предимство? Сещаш ли се? Десностоящия. Виж, че се сещаш. Да, сетих се, да. Това са, бе, то други правила няма. Най-после се сетих, да, че... Най-после се сети. Няма никакви знаци. Дясностоящи. Ти си на дясностоящ на тия отляво, които гледаш. Те пък тук много са се... Айде надясно. Много са се напъхали тук. Надясно, чакай сега. Дясно-ляво да се сета. Да, така е, да. Има голяма дупка. Да. Добре. Бавничко. Много бавничко. Върви по-далеч от кофата и после ще свиеш. Сега право. Право, Боби. Право. Да не ти трябва газ. Право. Чудесно. Това е право. Така. Може би в... Между дърветата. Двете дървета. Голямото дърво и малкото дърво. Тук ли сега? Между двете дървета в дясно. Да. Легач. Да. Между двете
вътре, дясно. Само да се сета. Да, добре, ясно. Момент. Днеска. Днеска е супер. Днеска никъде. Не, просто много са всичките. Никой не мърда днеска. Да, днеска просто никой не мърда. Едно място свободно тук не можем да намерим. Тук е много тясно, тук е абсурд. Дясно гледай, вдясно карай. Ти караш като в Англия. Плътно до левите коли, гледаш вляво. Караш 10 коли, гледаш дясно. Не гледам за място, гледам не. За място, ма се паркира вдясно. Още ли път ти казвам? Надясно завиваме. Сега на къде пак да? Надясно завиваме. Пак надясно завиваме. Овладей си колата с двата педала. Ще изгасне така тая кола. Чакай малко. Трябва да имаш контрол над автомобила. Двата педала се контролират. Не може, идва кръстовище, пак ти казвам, ти пак нямаш контрол над автомобила. Надясно. Гоби. Не го. Той пък откъде... Оттам дойде. Да, оттам, но аз погледнах. Погледна преди 6 секунди, докато тръгнеш. Като тръгваш бавно, не е проблем. Проблем е, че не гледаш. Ти спираш да гледаш, няма никой и тя колата ти тръгва чак след 6-7 секунди. За 6-7 секунди живота се променя надясно. И сега много държиш да минеш близо до него. Добре. Добре. Ай, ще влеземе на преден ход тук вляво. И ще направим обратен завой, ще се върнем там, откъдето дойдохме. Влез още напред. Влез още напред, още. Стига. Сега задна предавка. Изправи волана. Надясно. Прави го ми раз. Още един път. Два. Аварийни светлини, давай леко назад. Пускай леко назад. Айде леко вдясно. Внимавай с лявата кола да не удариш. Давай. Чакай дядото да мине. Дядото ли? Да, дядото. Зад теб има човек. Видя ли го? Айде, видях го, да. Пълен десен. Към мен е дясно. И задницата отива надясно. Айде, пълен ляв напред. Че пълен ляв даваш. Добре. И ето ти парко място между тази и тази. Виждаш ли? Да. Айде, паркирай. Още напред път ме. Супер. Затова не те пуснах напред, защото волана ти е натам и отиваш натам. Дай още напред си прибери по-вдясно, че има кола зад нас, поне тя да не изпревари. Добре. Затова те спрях и чакам да си оправиш волана, ти чакаш да дадеш напред, за да видиш на къде ти е волана. Иначе чудесно, трябва да отидеш още напред. Дай сега назад, ще се върнем, все едно сега идваме. Айде. Между сивата и синята тук вдясно. Между сивата и синята, добре. Плавно спиране. Плавно. Това не е плавно спиране. Така. Нашата задница трябва да е на средата на сивия автомобил. Нашата задница е багажника, където е. Най-задната част на автомобила. И като погледнеш назад, трябва да е подминала парко място, да е на средата на сивия автомобил. Нашата задница. И оттам. Да. Надолу. Наляво. Така. Сега, какво беше? Искам да отида нататък наляво. Наляво трябва да завърта. Наляво искаш да отидеш? Къде е парко мястото? Еми го посочи с пръст. Къде? Боже, надясно, разбира се. Ляво, дясно вече нещо. Така, значи надясно трябва да завърта волана. Така. Да, надясно е парко място. Съвсем. Тук ляво, дясно не ти трябва. Трябва ти натам или насам.
Виждаш ли дали минава колата отляво, отдясно? Минава. Гледай да хубаво навсякъде. И тук минава. Като се изправи, трябва да спреш. Боби, права е колата. Ще си развалиш Стоп. перфектното паркиране. Седител и спирачка е стопа. Добре, да, е така. Абе, натисни го този седител така. Сега сещаш се какво правим? И защо изключи? Пак да я включиш. На първа? Да, то пак трябва назад, аз попусти. Именно, първо мислиш, после действаш. Добре, Да, пълен да. десен до тук. После какво правим? Какво искаш да стане сега? Назад, малко назад. Боби, освен назад има волан. На къде искаш назад? Надясно ли? Не, Наляво ли? направо. Как ще стане направо? С това нещо Боби. Още един път. Това е прав волан. Това е. Айде, давай. Така, стоп. Добре, стопа е със съединител и спирачка. Много жалиш съединител. Пълен десен, докато се изправи колата. Като спрем, само раз, два на волана, за да изправиш гумите и да назад. И ето, перфектно паркиране, ще си го развалиш, само защото не се сещаш, че с волана се управлява колата. Наляво, надясно или направо? Да, сега спирам. Добре, айде надясно. Така, сега десен мигач. Надясно, да. С дясно няма сега да ги бъркам. Добре. Това е задна бе, Да, Боби. да, верно, че. Толкова се е Така. постарал производителя да направи толкова трудна задна предавка тук, да не я бъркаш. Айде. И надясно на кръстовището. Няма така да даваш газ да я пускаш. Дай леко и я задръж. А ти даваш рязко и си махаш рязко кръка. И става дун-дун-дун, натласът си. Трябва бавно, нежно, равномерно да движиш колата. Перфектно трябва да я владее тази кола с тебе. Трябва да те науча перфектно. Айде, хубав завой, само дет мигач нямаме. И на светофара надясно. Не. Първо спри колата, ай сега си оправи седника, ако нещо не ти е добре. Оправи ли го вече? Айде, давай. Не може в движение да се оправи седника, ти не виждаш нищо, отиваш в бордюра, ще се блъснеш. Когато не можеш да спри с колата, оправи седника и тогава. Надясно. Ами другата седмица пак да кажем. Пак да покараме. Да покараме пак малко, да. Айде да Малко покараме. да позгася някого още. Няма да разреши такова нещо чак. Надявам се. Чак. Абсурд, да сгазиме нещо. Не докато съм жив, тук докато мърдам, нищо няма да сгазим. Но въпросът е после като станеш сама. Аз да не го направя. Ама ти ще останеш сама, само ако видя, че... Да, че никой не... Че гледаш не пешеходците, заплашва. да. Няма да те пуснем на изпита. Айде, давай. Не, Айде, давай. че никой не заплашвам, само тогава. Да. На изпита и аз трябва да се подпиша на оценката, да знаеш. Ясно, да. Казваш, Айде. дори изпитваш, че да е съгласен. Дори изпитваш, че е съгласен, дори да аз си няма да те съгласен, пусна, само да те като видя, знаеш че как не карам. гледаш пешеходците, да. После, Втора, после на моята съвест ще ме тежиш. ако направи някой бела, викаш... Да, моите деца са на пътя. И аз съм на пътя. Да, всички сме на пътя, да. Всички сме на пътя. Айде, дъщеря ми и зет ми са тук. Племениците ми, двамата ми племеника и те. Ами и те са тук. И те са шофьори, ами все пак не винаги шофират. Ами ако с някой от тях направи такова нещо. Кое е точно той сега в момента точно тук племеника ми. и дадеш газ. Така е, да. Това не искам да мислиш. Това е... Няма място изобщо за разсейване. А това не е нещо трудно. Това е някакво сложно упражнение, което да прави някакви майсторски умения да се изискват. Трябва погледът ти трябва да работи мисълта. Наляво завиваме на първото кръстовище. Много голям пропуск. Това е първа предавка. Прескочи пътеката, Боби.
Там чакаме, след пътеката. Още напред, още. Да слезем от пешеходната пътека. Айде сега тук. Тръгвай леко след Volkswagen. Да. Айде, той те пуска. Аз ще ме пуска, добре. Ще ме пуска, добре, окей. Ще го направя. Да, просто трябва да свикна някакси. Не знам защо е толкова и това просто ми е... Не знам. Проблем ти е. Голям проблем ти е, голям. Голям проблем е, наистина. Това е. Втора. Се вика да не намаля преди гърбица, ще протреса малко колата, ама да сгада пешеходец вече. Да, ако щетите са материални, Да, пак. бихме го приели. Да, ама... И какво? Леко. Бавно. Леко. Първа. Още напред. Още малко. Идва и кола зад нас, затова така се бавим. Ясно, да. Сега ще се отпушат нещата. Така. Давай лекичко. Само ти ми липсваш тук. Така, и той сега. Къде да даваш газ толкова? Махни тази газ, газ няма да ти трябва. Само ти ми липсваш тук, маци. Остана. Тук не можах да разбера много. Какво се случи, ама... Супер, ясно, нищо не мога да разбереш, защото ти не мога да прецениш ситуацията. Ясно е, да. Надясно. Боби, не ползваш педалите. С педалите се завива, не с волана. Волана и с волана, да, естествено, но скоростта, която определя... Можеш, ако пусна с педалите, какво става? С 20 не мога да завиш. Ти разбираш ли, че не завихме с 6 км в час? Кой ги направиш, знаеш ли? Аз. Да. Аз ги направих 6 км в час, за да успееш да завиеш, иначе отиваш в насрещното. Сега, ако не спреш, ще ги смачкаме, да знаеш. Защо има тротуар? Има, бе, се качат, дай им време. Сега виж сега, ти мислиш как да стигнем. Какво ти пука сега след 6 или 8 секунди стигнем паркинга? Разбираш ли, че колата ти, ако пусна аз педалите в момента, ще изгасне. Защо? Да. Знаеш ли защо? Ще изгасне, ако пусна педалите. Сещаш ли се? Опа. Ето, изгасна. Да. Защо изгасна? Не знам. Натисни педалите. Виж, че знаеш. Да. Айде, давай. Дай ляв мигаче. И затова ще изгасне. И пак попадна от тези. Ти спря. Спряха. Аз не мога да... Попадното. Има тротуари. Спокойно, не се спира с газ. Виж как помпиш газта. Десния крак не е където трябва. Пак казвам, искам пълна концентрация от тебе. Искам да мислиш, не да движиш колата, да я спираш. Да я спираш. Тръгването го оправяме. Не е проблем. Ти постоянно искаш да се движиш. Влизаме на паркинга, ще спираме пред колата в момента, която се намира. Ти даваш газ. Крака десният е на газта. Аз на цилоспирачката ти ви правиш и блъскаш колата. Или пешеходците. Няма значение коя е причината да са долу на пътя. На пътя са. Защо да ги блъскаш? Ако искаш слез, ударим по един шамар, пак ще се качи. Ама не ги блъскай, бе. Да, но не ги блъскай, да. По един шамар по-добро, колкото да ги сгазиш. Намаляме на завоя. Ти ще стане. Няма да стане завоя. Аз намалям колата, за да стане завоя. Не може да завиш с 20 км в час този завой 90 градуса, тая теснотия. После, намалихме, взехме завоя, но пак ти казвам, ако пусна педалите, колата ще изгасне. И после като изгасна, оставихте да изгасне, пусна педалите, да ще изгасне. И ти сама даде после седител първа. Затова е изгасна, защото иска друга предавка. Това мисля, ти тяка гледаш паркинга и нямаш търпение да стигнем до паркинга. Пусни напред още. Още напред. Още. Айде, стига. Така че искам да ти променим тотално мисленето, искам да е за спиране, искам да ти давам взор, да ти кажа, айде бе, Боби, айде бе, давай, газ, давай. Това искам да говоря аз не постоянно махай гъста. Пешеходна пътека. Само това повтарям през цялото време. Искам да ти повтарям, да ти давам взор, а не да те спирам аз.
искам да... Казваш, другите станеш пъти да ме пусне. По-добре. Ти като знаеш, Но че аз така няма да те правят, пусна. ти няма да ме Аз пуснеш. няма да те пусна, да. Да, наистина. Добре, продължаваме. Ще продължаваме. Да. Продължаваме, докато Защото ако е някой моя роднина, тогава... Докато свикнеш, или мой. И всеки, и твой, и Да. всеки може да е. Ако е дете, ако е майка с дете, малко дете. Да, не, така Така е. че продължаваме, Ами, докато ще свикнеш продължаваме. да спираш Докато на ги пускам. пешеходците. Да, тогава. Докато започна да ги пускам.